Така, здравейте, пичове, тук е да мен или просто Пепи се тая. Днес сме 21 август и вчера в влогчето, или по-скоро с нощи, може да се каже, че да, с нощи, лъщах, че ще направя предикшън за SummerSlam 2020. Така че ето го и него и нека да започваме с предикшъна. И първи ни матч е MVP срещу Apollo Crews за US Title-а. Честно казано, да ви кажа, пичове, мен лично сегмента ме кефи, не знам по някаква ситуация, нали, Apollo имаше, мисля, че имаше от COVID-19 Apollo Crews, мисля, че беше заразен или по-скоро болен, но се възстанови, слава на Бога, и всичко е нормално и ще имаме матч на SummerSlam, за което аз честно казвам се кефия. Иска ми се да спечели MVP, но сега сигурно кетчвенът се питат защо. Ами защото може да се получат някакви интересни неща, ако MVP отново си върна титлата, нали, така да го кажем, я че той спечели автоматично, след това Apollo Crews се появи, да, знаете за какво говоря, ако гледате кетч. Но според мен, ако MVP отново си върне титлата, може да станат интересни неща с Боби Лашли или Шелтън Бенджамин, да кажем, може да стане и тройна заплаха, нещо не се знае. Така че аз предвиквам, че Apollo ще спечели, но честно казано, малко се надявам MVP да спечели отново US title. И нека да примерим към втория мач, пичове. Това е също Стрип Профитс и Анджело Гарза и Андраде, или Андраде си е на Алмаз, да кажа, вече и аз не знам. Добра е връждата, наистина. Бива я, лично мен ме кефи. Особено последната седмица видяхме как Зелина Вега пъха на един от отборните шампиони. Забравяй какво беше сложила, но нали? И лично за мен, според мен, тук Стрип Профитс ще си запази титлите и връждата ще продължи някъде сигурно към Survivor Series, или да не каже, че и повече. Ето че още една новина имаме от WWE, между другото. Турнира разплата, тук някъде сигурно. Повечето от кетчвеновете се надявам, че го знаете, разбира се, както 99% са сигурен, че го знаете. След SummerSlam, мисля, че след една седмица WWE обявиха, че ще има турнира Разплата, или Payback, кой ще се стои на 30 август или на 29 август, зависи кое е българско време точно, но нямам си на идея какво ще се случи, но да. Така че аз предиквам за Raw Tag титлите, че ще си ги запазят Street Profits и ще продължи тази връжда, така че в момента няма наистина какво много да направят сценаристите с отборните титли и всякакви такива неща. То дори малко позабутаха тази интерконтинентална титла, тази престижна титла. Но да, така че Street Profits ще спечелят матча. Да премина към следващия матч, който е голям. Третини матч, пичове, наистина нямам търпение да го видя. Язък, че остава толкова малко дни. Ренди Ортън срещу Дрю Макинтайр за титлата на федерацията. Какво да кажа, Ренди Ортън последно време, след манията се превърна в онова чудовище през 2006, 2003 и какво ли е на още друго, The Legend Killer, The Viper, Ренди Ортън. Но, вижте сега ще кажа наистина моето мнение за връждата, да, била си е наистина, не че си е била, добра е наистина, добра е, няма да кажа повече, това си е моето мнение. Добра е връждата, обаче тук ще предикна, че Дрю си запазва титлата. Някой ще запита защо. Защото Дрю в момента все още го издигат, но Ренди Ортън също и него го издигат. И става наистина нещо сложно и объркващо за феновете, и става нещо прекрасно. Така че аз мисля, че Дрю ще запази титлата. Защо, ако някой се пита? Ами малко да се замислим по-скоро. Замислете се малко, пичове. Дрю Макинтайр победи Брок Леснар. Дадоха му огромен пушито за колко кратко време, буквално го смаза на манията. И така че мисля, че Дрю ще има голям рейн с тази титла. Доколкото Ортън в момента ме кефи, искам той да спечели, но не знам, пичове, може всичко да се случи. Аз честно казано съм за Ренди, но предиквам, че Дрю ще спечели матча, макар че да не искам и да искам. Просто Дрю наистина го пушнаха много. Чакайте, че тук сега ще мине един мотор. Айме кефи обстановка просто в палатката. Но да зарежем това. Просто според мен Дрю ще спечели матча.
А и това, като казах за Брок Леснар, ами пичове, малко замислете се, например, кой е побеждавал Брок Леснар, освен Голдбърг за по кратко време към 5 минути, Дрю Макинтайр буквално го смаза, какъв пуш му дадоха. И според мен наистина Макинтайр ще има голям рейн с тази титула. А така, пичове, финални матч е Сет Ролинс срещу Доминик Мистерио. Какво да кажа, просто... Да, да започнем както винаги сега с този предикшен. Връждата, да, разбира се, окото на баща му, Рей Мистерио, кой ли не го знае. И Доминик, разбира се, иска да си отмъсти и всякакви такива неща. Сет Ролинс е месията, уж го прави за добро, но надявам се наистина скоро след SummerSlam и след още 2-3 турнира да се махне това нещо, в смисъл да масая на Сет Ролинс този гимик, така да го наречем, просто да се махне. Защото, честно казано, взима интереса ми и точно тогава всичко изчезва. Правят нещо тъпо сценаристите или просто не ми допада вече. Искам си Сет фрикин Ролинс и да. Но да преминем към самия матч. Мисля, че Ролинс първоначално ще започва, нали, да доминира в матча и заради хайпа, нали, защото Доминик е фейс, много ясно, после ще започва да налага Ролинс и какви ли не други глупо ще се случат. И да, мисля, че според мен, защо Доминик ще спечели матча ли? Ами видяхме Ролинс какво причини на Доминик Мистерио. В смисъл, прекалено много хилтърна, така да кажем, и феновете много ясно. Децата, нали, какво ще искат и кой ли ще спечели матча. Надявам се някой да ме разбрал, ако сте кетчвен, разбира се. Според мен Доминик ще спечели матча, защото е фейс. Буквално, това е сигурно най-тъпото обяснение, но просто може би или ще го издигат, или Ролин ще се случи нещо, или тези, забравих имената, уау, The Retribution, мисля, че така се казваха, не ги следа толкова много, да, яко е това, което правят сценаристите, но мисля, че може би те може да се наместят, ако това е мейн евента, разбира се, на шоуто. Или просто нещо ще се случи, нещо ще се случи според мен в този матч. Просто или The Retribution, мисля, че така се казваха, нали? Мисля, или те ще се появят, или просто нещо ще се случи в този матч. И сега ще предикна за този матч, защото според мен лично Доминик, нито Сет, нито никой няма да има победител в този матч. Защо? Защото според мен някой ще прекъсне матча или нещо се случи. Например, тези The Retribution, мисля, че така се казваха, нали? Без хейт, окей. Не ме кефа толкова много. В смисъл, нормално съм и за тях мнението. Но според мен или те ще се намесат, или нещо се случи, или Бъди Мърфи ще предаде Сет Ролинс. Надявам се това да се случи. Бъди Мърфи по някакъв начин ще предаде сетката и ще се получи нещо красиво, надявам се. А, да. Защото Бъди Мърфи има таланта, Сет Ролинс си го знаем от години вече и се надявам силно Бъди да го предаде и нещо да се случи и да гледаме страхотни мачове между Бъди Мърфи и Сет Ролинс, ако ще е дори един да е. Но според мен, именно, отново го казвам, за този матч тук няма да има победител, защото според мен нещо се случи в този матч. Няма как, например, такава икона буквално в момента на федерацията, бъдещето още на световната федерация, Сет Ролинс, да го прецакат по този начин, като в първия си матч Доминик Мистерио да си на голям кичист, да се появи и да тушира Сет Ролинс и да го издигат. Няма това нещо как да се случи. В смисъл, буквално това ще е прецакване на Сет Ролинс и няма какво друго да кажа наистина за този матч, освен че няма да има победител, лично според мен. И разбира се, пичове, ако този предикшън ви хареса, знаете какво направите, ударете палеца нагоре, ако сте фен на Манчестър Юнайтед, още един палец нагоре. И да, това ще е моят предикшън, обещах, че ще го направя, ето го и него, днес имам много ангажименти, но наистина разберете ме, че нямаше какво да направя повече, ако наистина това ви кефи, давам го наистина от сърце това видео. Отдавна не съм правил предикшън, всъщност какво говоря, не съм правил Prediction, мисля, че е от Catch Mania 34 насам, така че наистина разберете ме. Но да, първи ни матч предикнах за Apollo, втория за Street Profits и третия беше за Drew.
и четвъртия матч просто няма да има победител. Но все пак, ако ви интересува чак толкова много, предиквам, че Сет ще бие, разбира се. Няма как просто да прецакат Сет Ролинс по този нелеп начин. И да, пичове, сега отново ще го кажа, разбира се, но ако наистина ви хареса, палец нагоре, абонирайте за канала, бъдете живи и здрави и ще се видим в следващия клип. Peace!